Здравейте! Днес ще ви покажа как да си изплетем синджир. Сега взимаме си нашата прежда и взимаме първото ушенце. Пъхаме второто ушенце това в първото вътре. Ето така. Погледнете. След това в ето това, което вече сме го направили, пъхаме това вътре. Едното ушенце вече е минало и трябва да идва следващото. И затова минава отвътре. Ето така. Трябва да се получи. След това отново си пъхаме вътре едното ушенце и идва следващото. Сега пак това вече е минало и идва следващото ушенце, минава отвътре. Ето така. И отново пъхаме отвътре. Ето така. Трябва да се получи ето така нашата плитка. Още един път ще покажа. Едното ни ушенце е така. Разтваряме го хубаво и имаме едно следващо и го пъхаме отвътре. Хоп, и си го издърпваме. Хоп. И ето така се прави нашият синджир. Ето така. Хоп, ще ви го изпъна и ще ви го покажа. До следващия път. Довиждане!